Здравейте, скъпи приятели! С въпросите от нашата електронна поща Гюркан Реджебов от Бремен, Германия, задава няколко въпроса. Два от тях са горе-долу с едно и също съдържание. Възможно ли е да видим друг световен шампион, освен Хамилтън, в края на този сезон, който да изпревари, да подобри рекорда на Михаел Шумахер? Какви са шансовете на Макс Верстапен да стане световен шампион тази година? Значи, напълно възможно е. Битката е много оспорвана. Силите в техническо отношение са изравнени с дори известен превес, бих казал, на Red Bull в една най-малка част от пистите. Вече от тук насетне развитието на автомобилите и естествено шанса в някаква степен, но подготовката на всеки един екип за конкретното състезание, стратегията, ролята на съотборника в двата случая на Макс Верстапен и на Льюис Хамилтън. Всичко това може да окаже влияние за крайния резултат. И при положение, че наистина Мерцедес изобщо не разполагат с това предимство, което имаха в миналогодишния сезон и в някои от предходните шампионати, напълно възможно е титлата да отиде и при Макс. Няма, според мен, много трудно е да отговори човек, особено в момента, след няколко направени състезания, въпросът ще успее ли Хамилтън. По принцип, вече там има и много сравнения на психологията на двамата, кой ще издържи повече, по какъв начин може да се проведе битката за титлата, но всичко това е в някакви проценти. Или толкова зависи от пилота, толкова зависи от колата, толкова зависи от стратегията, толкова от шанса и всичко може да се събере. Така че да, очаквани според мен едно доста интересно развитие на първенството тази година. Благодаря за въпросите, ще бъдем отново заедно скоро.